Аня, и вчора без от голямото величие. Кокорчо каза, кой разпореди това безобразие. Прасето отвърна, не на омразата. Тиквун се вкара в някаква роля боксерска. Всички в парламента са от школа актьорска. Народе, вярвате ли на цирка? Ще играем ли още по тяхната свирка? Всички бъркат в турбата с лайната. Не ви ли се умириса вече душата? Костадинчо пак влезе в роля велика. Ще отговарям на който искам, Радостинчо извика. Русен Миленов къде ли пък се изгуби? Заспали някъде уморен, няма ли да се събуди? Физиономията се стъжни на африканския тошо. Направо му се долака, стана му лошо. Ще го вземе ли пак за шоумен слаби, или да кандидатства за комик в други държави? И дерибеите тъй нагли и напористи от курса на Доганчо, изваяните артисти. Две думи на кръст не могат да вържат. До кога такива народа ще ги издържа? Оня Ивчо ли беше от голямото величие? С презрение върти очи на безразличие. Народе, тежко ни е и горко. Чичко руме под носа си мърка, ушки ме отворко. Са си плюли заедно в устите за всичко сторено до тук. Ако им простите, няма как да се залъжем, че ще се оправим от тоя цирк. Народе, крайно време е да се избавим.